България беше засипана от майски сняг. В Индия внезапна буря провали сватбата на 36 двойки. В Китай каменни блокове смазаха автомобили. А в Бразилия мълния уби мъж чрез обикновен контакт. По-нататък в емисията ще видите подробности за тези и други най-аномални климатични събития от изминалата седмица. България. На 1 май България се оказа във властта на мощен арктически фронт, който донесе аномално застудяване. На най-високата точка на прохода Шипка бяха регистрирани минусови температури и снежна покривка. Пътищата трябваше да бъдат опесъчавани, включително панорамният маршрут Шипка-Бузлуджа, който на места беше напълно заледен. Видимостта от северната страна на прохода беше влошена от мъгла и снеговалеж. В същия ден между град Смолян и планинския курорт Пампорово в Родопите се активизира мащабно свлачище. То беше предшествано от период на силни валежи. В Смолянска област през април паднаха около 250 мм дъжд, което е 2 пъти над нормата. Свлачището унищожи около 70 метра от републиканския път, отнесе част от гора с площ от близо 2 хектара, повреди газопровод и деформира недостроена сграда, в резултат на което в нея се появиха пукнатини. Благодарение на това, че наблизо няма населени места, никой не е пострадал, но опасността не е преминала. Почвата продължава да се движи, а пукнатините в пътното платно се разширяват. Възстановяването на разрушения път може да отнеме от половин година до 2 години. Движението е пренасочено по 2 обходни маршрута. Сега пътят е станал по-дълъг с около час, разходите за гориво са се удвоили, а единият от обходите пътете през село Стойките на места се е превърнал в опасен еднолентов път. В един участък там се е срутила подпорна стена, а в друг част от платното е пропаднала в реката. Собствениците на хотели в Пампорово предупреждават, ако курортът остане задълго в транспортна изолация, това ще доведе до повишаване на цените и сериозни икономически загуби. Бразилия. Цяла поредица от аномални природни бедствия връхлетя Бразилия. В края на април, когато до официалното начало на зимата оставаха повече от 50 дни, в по-голямата част от територията на щата Рио Гранде до Сул бяха регистрирани температури под или около 0 градуса по Целзий. В община Соледади термометърът показа минус 2,7 градуса по Целзий. Толкова студено тук рядко се случва дори през зимата. В агломерацията Порто Алегри въздухът се охлади до 3,9 градуса по Целзий при средна минимална температура в региона около 17 градуса. Аномално ниските температури се задържаха няколко поредни дни, а на 1 май бяха заменени от мощни бури с гръмотевици, градушка и пориви на вятъра до 106 км в час. Падналото прекомерно количество валежи доведе до преливане на реки и потоци. Повалените дървета и наводненията блокираха пътищата, оставяйки в изолация много населени места. Разрушения бяха регистрирани в 19 общини. Най-засегнат беше Розарио до Сул, където само за 7 часа паднаха 324 мм валежи. Това са почти 3-месечни норми. Много къщи бяха наводнени, което наложи евакуацията на 500 души. По време на бурята в езерото Патос потъна риболовен кораб с 4 членове на екипажа на борда. Един човек беше намерен без признаци на живот, а още 3 се водят за изчезнали. В община Кангусо мъж е загинал от токов удар, предизвикан от мълния, докато е използвал мобилен телефон, включен в контакта. От друг удар на мълния се е запалила къща в община Рио Гранде. За щастие никой не е пострадал, но жилището е било напълно унищожено от огъня. В Санта Катарина бурите също оставиха след себе си картина на разруха в различни региони, особено в планинския район и в западната част на щата. В град Сан Жоаким, поради пороен дъжд и поривист вятър бяха повалени дървета, повредени бяха сгради и земеделски земи, пострада инфраструктурата. Властите не изключват причината за толкова силните разрушения да е бил микропорив или торнадо. В щат Пернамбуко поради проливни дъждове в 27 общини беше обявено извънредно положение, повече от 9500 души бяха принудени да напуснат домовете си. В Олинда, където паднаха 184 мм валежи,
се случи свлачище, в резултат на което майка и 6-месечното й бебе загинаха под отломките. Друго смъртоносно свлачище връхлетя къща в столицата на щата Ресифи, като отне още 3 живота, включително на 2 малки деца. В щат Параиба също се създаде критична ситуация. В община Санта Рита нивото на реката се покачи с повече от 7 метра, в резултат на което населените места се оказаха откъснати от външния свят. В община Рио Тинто реката излезе от бреговете си, наводнявайки около 600 къщи. В Инга частично се срути мост, което парализира достъпа до местния пункт за спешна медицинска помощ. Междувременно в Педрас ди Фого на магистрала PB032 се образува пропадане. Около 1800 семейства в щата останаха без покрив, а инфраструктурата беше сериозно повредена. В община Гуарабира 2 мъже загинаха от токов удар по време на подготовка за улични състезания в чест на Деня на труда. Общо в страната от 1 май стихията отне живота на най-малко 10 души. Китай. Вечерта на 28 април в окръг Фаншан, област Хъчи, провинция Гуанси, внезапно се срути част от склон. От височина около 135 метра полетяха огромни камъни. Те повредиха пътя, автомобили и крайпътни сгради. Няколко коли бяха смазани или деформирани до неузнаваемост. В резултат на каменопада пострадаха майка и дете, преминаващи наблизо. Те веднага бяха хоспитализирани. Собственик на автосервис близо до мястото на срутването разказа, че първо чул звук подобен на гръм, а след няколко секунди камъните вече летели надолу. Той успял да изведе съпругата си и 6-годишния си син през задната врата. Ударът бил с такава сила, че камъните огънали колоните на фасадата и се втурнали в помещението. Друг очевидец си спомня, че камион до неговия сервиз бил изхвърлен в съседния магазин, а семейният микробус бил сплескан. Мащабът на срутването се оказа значителен. Общият обем на рухналата маса е оценен на около 1000 кубически метра. Повредени са 6 къщи, 18 автомобила и крайпътна инфраструктура. Пътят беше затворен, а от опасната зона бяха спешно евакуирани 130 души. Причината за каменопада според предварителни данни са били продължителните силни дъждове, които са отслабили скалния масив. Виетнам. На 26 април, въпреки че сезонът на дъждовете още не е започнал, няколко провинции на Виетнам бяха ударени от мощни бури с порои, гръмотевици, градушка и шквалист вятър. Стихията отнесе покриви на сгради, повали дървета и повреди електропроводи. В резултат са пострадали около 490 жилищни сгради, както и училища, детски градини и административни учреждения. Значителни щети бяха нанесени на селското стопанство. Унищожени са над 3400 хектара ориз, царевица и зеленчукови култури. Бяха повредени и акациеви насаждения. На 28 април в комуна Нам Суан, провинция Тхан Хоа, се случи трагедия. Мощен шквал разруши къща на колове, в която се намирали възрастна двойка и техният 13-годишен внук. Момчето, което по това време вече спяло, се оказало под развалините. За съжаление, не успели да го спасят. Индия. На 27 април в столицата на страната, Делхи, стълбовете на термометрите надхвърлиха 42 градуса по Целзий, а в град Джайсалмер, щат Раджастан, в същия ден температурата се покачи до 46 градуса, рекордна стойност за това време на годината. Хората с нетърпение очакваха настъпването на застудяване, прогнозирано за следващите дни. За това време в окръг Тонг дори била планирана сватбена церемония, в която участвали едновременно 36 двойки. Времето обаче се влоши много рязко. Внезапно се разрази пясъчна буря. За броени минути вятърът отнесе огромни палатки, повали конструкции и разпръсна метални елементи из територията. Няколко жени и деца са получили наранявания. В Делхи по време на пясъчната буря поривите на вятъра достигнаха 75 км в час. Видимостта спадна почти до нула, което доведе до закъснение на полетите на летище Индира Ганди.
В град Сикар стихията повали стълбове на електропреносната мрежа. 2 дни по-късно, на 29 април, под ударите на мощна гръмотевична буря попадна град Бангалор в щат Карнатака. Силният вятър повали около 170 дървета. Падайки, те скъсаха електропроводи и блокираха улици. Спешните служби са получили над 500 сигнала за помощ. Градът беше връхлетян от интензивна градушка. Температурата рязко спадна до 18 градуса по Целзий, което е значително под климатичната норма. Много улици в централните райони на Бангалор се покриха с бял леден слой. Местните жители отбелязват, че никога досега не са виждали такова количество градушка. Бурята беше придружена от рекордни дъждове. За денонощие в града паднаха 110 мм валежи. Това е най-дъждовният априлски ден за целия период на наблюденията. Бурята нанесе сериозни щети и на градския бизнес. В една от книжарниците водата наводни помещенията и унищожи около 5000 книги. В ниските райони поради наводнението беше нарушена работата на транспорта и градските служби. Наводниха се перони на метрото, влаковете се движеха с закъснение, а по пътищата се образуваха огромни задръствания. Движението в града почти спря. На места водата бързо се покачи до близо 1 метър. В район Шиваджинагар се срути 2-метрова стена на болница Болринг, до която хората са се укривали от пороя. В резултат са загинали 7 души, сред които 6-годишно момиче. Още 3 са хоспитализирани. И това не са единствените жертви на лошото време. Стихията в страната е отнела живота на още 3 души. 2 получили смъртоносен токов удар, а 1 се оказал под развалините след срутване на къща. Пакистан. На 27 април в провинция Синд и прилежащите райони преминаха мощни гръмотевични бури с поруи и поривист вятър. В град Джафарабад и околностите му ураганът разруши къщи, покриви и соларни панели, в резултат на което 9 души са получили наранявания, 3 тежко ранени са хоспитализирани. Поради силния вятър сериозно пострада и електрозахранващата система. Няколко района потънаха в мрак. В низините се събра дъждовна вода, което създаде трудности за местните жители. В същия ден провинцията пострада от мълнии. В окръг Шикарпур гръмотевичен разряд подпали посеви с пшеница и фураж за добитък. В село Горд Хияр, окръг Тхар-Паркар, пожар унищожи 30 глинени къщи. От огъня са пострадали и загинали домашни животни. А близо до град Паряло, в окръг Хайрпур, мълния удари финикова горичка. Върховете на дърветата лумнаха в нощта, предизвиквайки паника сред жителите. В окръг Камбар Шахдаткот 3 удара на мълния доведоха до трагедия. Ранени са 3 жени, а 2 деца са загинали. През последните години на планетата се наблюдава аномално засилване на гръмотевичната активност. Мнозина обаче все още възприемат гръмотевичната буря като обикновено метеорологично явление. Неприятно, плашещо, но не и такова, което пряко застрашава живота. Това е особено характерно за регионите, където гръмотевичните бури преди са били сравнително редки или не толкова интензивни. И в това е основният проблем. Нашето възприятие често изостава от променящата се реалност. Днес количеството електрическа енергия в атмосферата стремително нараства. Образно казано, атмосферата все повече прилича на гигантски кондензатор на енергия. И този кондензатор е нанопластмасата, притежаваща електретен ефект, т.е. способност да натрупва и задържа електрически заряд. Това увеличава електризацията на облаците. В резултат гръмотевичните бури стават по-интензивни, мълниите по-мощни, а ударите им все по-често се случват на нетипични места и извън сезона. Мълниите започнаха да се държат не както преди. Свикнали сме, че гръмотевичният разряд удря най-високите обекти, затова в близост до сгради или кули човек се чувства в относителна безопасност. Но реалните случаи от последните години показват, че мълнията все по-често удря директно човек или група хора, дори там, където наблизо има по-високи конструкции. Именно за това е време да преразгледаме отношението си към гръмотевичните бури и мълни. В съвременните условия това е потенциално смъртоносно опасен катаклизъм. Но въпросът не е в това да се страхуваме от всеки облак, а ясно да разбираме как да се държим.
Ако се чува гръм или наближава гръмотевична буря, не бива да продължаваме разходката, къпането, работата на открито или игрите в двора, сякаш нищо не се случва. В такъв момент основната задача е не да наблюдаваме бурята, а на време да отидем на безопасно място. Важно е да знаем тези и други правила не само ние самите, но и да ги обясняваме на околните, особено на децата. Те са по-уязвими, защото не винаги са способни бързо да преценят опасността и често копират поведението на възрастните. Гръмотевичната буря е явление, което може да коства живот. И колкото по-рано разберем това, толкова повече трагедии ще успеем да предотвратим.